Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което ще четем странни коментари. Първия странен коментар е ето този, в който пише Easy Us. Ако някой знае какво означава този коментар, може да напише в Аз не. В коментарите, да. Това е Калян. Аз не. Здрасти. Следващото е написано от Dreamstar и пише: Здравейте, някой иска или ли да влезе в клуб, който е повече купи от вас, ако някой иска да не пита да влиза в клуб ПКХД. Значи хора, аз виждам, той тук объркал или ли, дано да си го поправи. И само да ви кажа, проверих от 3 телефона, няма такъв клуб. Така. Следващия странен коментар е този, който най-много на мен ми беше странен. И пише: Нани, Гел, покани ми. Аз съм Нани, аз съм Гел, извинявайте, а това е Нани, т.е. Калоян. Обаче е написан много странно този коментар. И пише: Нани, Гел, покани ми. Който ни, който не ще да играе с мен, е лузър. По-скоро ти си лузъра, защото ти си написал такъв коментар, но както и да е. Следващото нещо не е коментар, обаче е име на човек и той се кръстил Дъвка с косъм. Да, Дъвка с косъм. Извинявайте, много ви слушам. И последния странен коментар е на Плами. И пише: Някой играе ли ПКХД? Моля ви отново, ако някой знае какво е това, да напише в коментарите, защото обаче нямам никаква представа, виж. Yes. ПКХД. И следващото. И ако играе, как се казва в играта? Добре, това е написано правилно, но какво е ПКХД? Моля ви. Моля ви, кажете ми какво е това, защото нямам никаква представа. Добре, хора. Аз също. Благодаря за гледането. До следващото видео и чао!